Изложба на открито представя изгледи и събития от миналото на Хасково. 15 винила с около 50 фотоса бяха изложени днес на пешеходната зона на улица Отец Паисий в Южния областен център. Експозицията е под надслов «Хасково в спомените». Тя е по идея на кмета на града Станислав Дечев и колекционера Иса Агушев, който е събрал около 4000 снимки, най-старата от които е от 1898 година. Изложбата е осъществена и с помощта на Държавния архив и Регионалния исторически музей. Пощенските картички, архивните пресфотографии и изображенията от други източници са били обработени допълнително от професионалния фотограф Славян Костов. Колекционерът Агушев твърди, че определено в миналото има тръпка. Старите снимки и картички човек може да види как са живели хората в миналото, как са радвали на малките неща, примерно когато са ставали войнишки клетви, георгиевски паради или се открива някаква нова сграда. Хората са радостни, засмени, събират се, уважават събитието. Експозицията ще остане през следващите 10 дни, а организаторите обещават, че тя е само началото на поредица подобни прояви.